Аз съм Георги Делийски и съм управител на 2BG. Здравейте! Направихме това видео, за да се запознаем, за да не се лутате и с оптимизираните за Google текстове за дрехи втора употреба и за ползата за околната среда или с общи условия, писани от адвокати за адвокати. Тук съм, за да представя какво е важно за нас, а именно доверието. Всеки един детайл от нашата работа, всяко действие са насочени да спечелят това доверие. И ние знаем добре, че доверие се губи веднъж. Постарали сме се да направим да еба мухата ти, да еба, майка ти да еба. Майка ви да еба, мръсна да еба, гад.